Практика за сърдечната чакра Анахата. Четвъртата ни чакра е центърът на безусловната любов, състраданието, хармонията и връзката ни със себе си. Това е мястото, което свързва физическото с духовното. Когато Анахата е в баланс, ние усещаме вътрешна цялост, лекота и приемане. Днес ще работим за отворено сърце, любов към себе си и хармония в тялото и ума. Настани се удобно, отпусни тялото си, отпусни раменете, постави длани на сърцето си и нежно затвори очи. Започни да дишаш бавно и спокойно. Вдишай дълбоко и издишай плавно, освобождавайки цялото напрежение от тялото си. Всяко свое дишване усети тялото си по-леко. С всяко твое издишване по-спокойно. Представи си как в центъра на гърдите ти се появява мека зелена светлина. Тя е топла, нежна, разширяваща се. С всяко твое вдишване светлината става по-ярка и по-ярка. С всяко твое издишване освобождаваш всичко, което вече не ти служи. Позволи на тази зелена светлина да изпълни цялото ти тяло. Ръцете, гърба, корема, лицето. Цялата ти си обляна в зелена, любяща енергия. Вдишай дълбоко и издишай плавно. Слушай тези утвърждения и ги приеми като свои собствени мисли. Аз съм в състояние да давам и да получавам любов. Аз приемам себе си. Аз съм в хармония със себе си и света. Аз мисля и действам с любов. Аз привличам. Моето щастие е приоритет. Аз винаги мисля положително. Аз приемам другите с разбиране. Аз съм изпълнена с емпатия към себе си и другите. Аз изпитвам любов към себе си и света. Моето тяло и моят ум са в пълна хармония и баланс. Аз се доверявам с лекота. Всички хора и събития в живота ми са правилни за мен. Сега се освобождавам от всички чувства, които не ми служат. Готова съм да приема новата енергия в живота си. Сега аз съм изпълнена с любов. Аз съм желана и обичана. Аз живея в пълно изобилие и хармония. Сега и винаги. Благодарна съм, че съм тук и сега. Благодарна съм на своя ум и на своето тяло. Благодарна съм за всичко,
което съм. Усети топлината под ръцете си. Усети благодарността за този момент. Усети благодарността към себе си, към тялото си, към живота си. Приеми тази енергия. Вдишай дълбоко и издишай плавно. Когато си готова, бавно и меко отвори очи.